Добър ден, господин Борисов! Благодарим, че сте с нас днес. След изключително успешния старт на Шалимар Парк, Вие поехте втори проект на Шалимар Инвест. Може ли да споделите какви са очакванията и настроенията относно тази стъпка? Добър ден и благодаря за поканата. Шалимар Парк беше важна стъпка за нас, проект, който показва нашата визия и отдаденост към качеството и иновациите в строителството. Успехът му ни вдъхновява да продължим да предлагаме новаторски решения, затова сме много щастливи да стартираме нов иновативен проект с площ от 2500 квадратни метра, който отговаря на нуждите на пазара днес. Кажете ми, какви са основните предимства на новия проект и как се отличава той от Шалимар Парк? Новият проект се отличава с няколко ключови елемента. Първо, двойно по-голямата площ ни позволява да предвидим още по-гъвкави решения, подходящи както за жилищни, така и за бизнес цели. Второ, двата входа осигуряват оптимална достъпност, малък брой апартаменти на етаж и малък процент общи части. Това е особено важно за съвременните потребители, които търсят удобство и функционалност. И накрая ценовата стратегия на възложителя го прави изключително конкурентен за пазара. Другият въпрос, който искам да ви задам е как виждате бъдещето на Шалимар Инвест и как новия проект се вписва в вашата дългосрочна стратегия? Нашата мисия винаги е била да представяме качествени и иновативни решения, които не само да отговарят на съвременните нужди, но и да задават нови стандарти в проектирането и строителната индустрия. Успехът на Шалимар Парк ни дава увереност за нови проекти, с които да разширяваме портфолиото си. Новият проект е стратегически важен, той не само допълва нашата гама, но и отговаря на нарастващото търсене на съвременни функционални и достъпни пространства. С него сме сигурни, че ще затвърдим позициите си на едно от водещите проектантски бюра и ще привлечем още повече инвеститори и бъдещи клиенти. Какъв процес използвате, за да гарантирате високото качество и успешното изпълнение на проектите ви? Ние разполагаме с изключително качествени служители и архитекти и работим с водещи инженери и експерти, като използваме най-съвременните технологии и залагаме най-качествените материали. Всяка стъпка от проектирането до изпълнението е подложена на строг контрол. Също така постоянният диалог с нашите клиенти и инвеститори ни позволява да адаптираме проектите си спрямо различните им нужди и очаквания. Това е основната ни тайна за успех. И последен въпрос искам да ви задам. Какъв съвет бихте дали на потенциалните инвеститори, които мислят покупка в новия проект? Бихме им препоръчали да обърнат внимание на стойността, която нашите проекти предлагат, иновация, качество и внимателен подбор на материали и системи за постигане на конкурентни цени. Въпреки динамичния пазар, ние се стремим да изградим стабилна и дългосрочна връзка с нашите инвеститори, като предлагаме решения, които са както модерни, така и сигурни инвестиции за бъдещето. Благодарим ви, господин Борисов, за отделеното време и интересните отговори. Очакваме с нетърпение новите успехи на Шалимар Инвест. Благодаря и аз. Вярвам, че новия проект ще донесе същия, ако не и по-голям успех като Шалимар Парк. И ще бъде още една стъпка към нашата амбициозна визия за бъдещето на недвижимите имоти.